чака стилейката. Хейтерите офейкаха вокала като ПВЦ, трябва сваля те под пейката. Ей така, 1, 2, 3, гледай ся какво сме ти подготвили. Допълни неволно налазихме с бита отгоре ти. МФЗ е behind the back, НН за back on the track. Баса мачка так по так, щом вляза всички са на край. Отляво виждам свиват, отдясно се налива и чашите горе вдигат. Докато аз надигам две бутилки едновременно. Погледа ми се размазва, но това е временно. Мисля да съм честен, просто няма какво да лъжа. Рапа ми способен е телата да огъва, но това е между другото. По-да караме да гори, когато го правим като покуци, пак сме по-добри. Може би за вас съм станал откровен до болка. Няма какво да направя, така че свиквай и свивайте нова рока. Пореден път ще сливам денонощи, а последната ми грижа са стрелките на часовника. И разбирам, че намирам се в зоната, щом около мене има хора с ръце нагоре. За пореден път ще сливам денонощи, а последната ми грижа са стрелките на часовника. И разбирам, че намирам се в зоната, щом около мене има хора с ръце нагоре. Боби Кинта. Отдавна спрях да мисля как времето разритва чули страници с моите навици като пияници. Върху ме полепнали по кожата, залепнали, нищо ги припикаят, тук са се размекнали, домашни нямам. Що живея в занимава нашата изповедала, някой вика ти пошала, неотдавна съм в зоната. Вика ми играче, не просто актьор, част от зоната на зрача. Дошъл съм да се търтя, разкършете тея лакти. Бегера по превърта и пред теб са някои факти. Час пик е тук, не съм Кристъкър, но съм луд. И дори в този студ мога да пламна кът барут. Искате да блеснете, но да не се стреснете, защото като гледам всяка вечер грешна дори да изчезнете. Не мисля, че си изгубен, бермудски триъгълник е зоната на бита клубен. И често ми се случва да забавя, но тикнукът бърза като алкохол разлят от чаши. Ще свикнете, ще отдихнете от старите навици, корен не подникнаме. Тук сме честните, заетите хора, които се издигат в очите на слепите. Що сме беснали, що сме ядосани, от 3 години съм купал на омагьосани. Мечтате ли, щом да ставам си пред мен, къде си, знаеш ли? За пореден път ще сливам денонощи, а последната ми грижа са стрелките на часовника. И разбирам, че намирам се в зоната, щом около мене има хора с ръце нагоре. За пореден път ще сливам денонощи, а последната ми грижа са стрелките на часовника. И разбирам, че намирам се в зоната, щом около мене има хора с ръце нагоре. И така. В този куплет съм аз, така че помогни на мечката. Освен гърба си баси и братичката. Времето не чака, заспиваш и спускаш влака. И от тука нататък само ме така в трепа. Situation fucked up, излизаш губиш так пак. Виж как става, цак цак. Бита го е правил пак став. И не е над на себе си белези, слагам си заради мелезите. Срещу мене си берен си, умствено вечно наведен и винаги последен. Правя маневри по бита, ама нерви постоянно чепита. Ветър пак кошници дали препита, дори трезвен в ритъма залита. Налитам, че докато в очите имам блясъци. И момента отлита, шах и маци. Чувам крясъци, взимам бързо къси участъци. За анимейшън няма граници. Делници и празници, пълним въщо празни сте, касетки превъртяни сте. Можем да ви храним даже повече от баба ви. За няма хлабави работи схванали. За пореден път ще сливам денонощи.